Здравейте! Това е втора част на видео ревюто на лаптопът Acer Aspire V3571G. Днес ще ви покажа колко време е необходимо за зареждане на Windows-ът и също така ще ви кажа какво ми харесва в лаптопът и какво не. Започваме с Windows-ът. Имам известен брой инсталирани приложения, които забавят малко неговото стартиране, но все пак то не отнема толкова дълго време. Докато зарежда, ще ви кажа какво ми хареса и какво не. Когато се играят игри или лаптопът е натоварен, ето в тази част на клавиатурата се усеща голямо затопляне, понеже охлаждането е точно отдолу. И на някои хора, както и на мен, може да им пречи това да играят комфортно, защото копчетата започват да парят. Също така, другото нещо в корпусът, което не ми хареса, е ето това нещо тук. DVD-то не е захванато много стабилно и играе и се чува звук от него. През това време заради Windows-ът, неговото стартиране не отне повече от минута. Лаптопът също така е доста тих и при най-голямо натваряне вентилаторът не се чува особено силно, но въпреки това си върши работата перфектно. Също така харддискът е доста тих. Той се намира ето тук, тази част отдолу. Чува се известен звук от него, но само когато е натварен доста. А иначе в режим на покой или при нормално сърфиране в интернет, лаптопът е изключително тих и изключително хладен. Това беше от мен и моето ревю на лаптопа Acer Aspire V3 571G.